Здравейте! Днес ще ви покажа как да се направите котка. И да, нека преминаваме към инструкциите. Това са инструкциите и да започваме. Значи, правите си квадрат. Това трябва да го кажа. Трябва да е квадрат. И след това сгъвате тук. Така. После това кълче. Тук леко се скъса. Така, след това ето до тук, правите не така, а леко ето така. Хоп. Ето така. Хоп. После и с другото. Не така, а леко ето така. Хоп. И ето това го прегъвате тук. И обръщате. Значи, сега ще го нарисуваме. Горе-долу по средата правите носа на котката. Но ето така. Ето тъй. После ето насам. И насам. Към мустаците. И сега правите един кръг. После още един кръг. Вътре в този кръг правите още едно и го запълвате. И във втория правите едно кръгче и го казах. Така. И го запълвате. Да. Не мога да рисувам много хубаво, но се старая. Това задължително го затваряте. И ето как се получи. Благодаря, че гледахте. Това беше от мен и довиждане.